За трета поредна година Горна Оряховица посреща национални състезатели по авио- и ракетомоделизъм. Тази година участие в тридневната надпревара вземат отбори от близо 15 града от страната. Първия състезателен ден на летището край Поликрай ще се проведоха стартовете по ракетомоделизъм. В състезанието взеха участие общо 5 отбора при децата, 3 от Бургас и по един от Каспичан и Горна Оряховица и 3 тима при юношите. Ракетомоделизма имат 5 класа за деца, 5 класа за юноши. Имаме 5 отбора при децата, 3 при юношите. Авиомоделизма има доста класове, там са 7 класа при децата, 7 при юноши и в 2 дена. Как извършвате оценяването на модели? От самото стартиране до края на полета, след като опре ракетата в земята. Всяка секунда е точка. Една минута, 60 секунди, 60 точки. Това е класирането. И 3 старта се правят, събират се точките, който има най-много, той е първи. Колко време се занимавате с ракето и авиомоделизъм? От около една година. Харесва ли ти и какво ти харесва всъщност? Също ми харесва това, че конструираме ракети, планери и това е. Теб кое те привлича в този спорт? Също така да конструирам ракети, още от малък обичам да конструирам много неща, колички и това и разбрах, че има клуб такъв и реших да запиша. Печели ли сте някакви награди до сега? Не, това е първото ни състезание за сега. Да, също. Каква е тръпката момиче да се занимава с авио- и ракетомоделизъм? Кое ти харесва в този спорт? Интересно е. Важното е, че е интересно. Момичетата на твоята възраст се интересуват повече от, да речем, гримове, прически, мода, момчета. То зависи от какво е момичето. На теб ти харесва това? Да. Печелила ли си до сега награда? Не. Аз от една година съм тук и не съм печелила още нищо. Надявам се тази година да спечеля. В събота на летището край Поликрай ще се провеждат и състезанията по авиомоделизъм, в неделя са стартовете на кордови авиомодели, тренкорд и акробатика. Организатори на третото национално първенство по авио- и ракетомоделизъм са Българската федерация по авиомоделизъм, местния спортен клуб Моделист, община Горна Оряховица и Общинския детски комплекс.